Сега да се прехвърлим и към нещо малко по-различно на спортна тема. Заповядайте при мен. Заповядайте. 7 медала грабнаха състезателите от Варненския спортен клуб Вокил на най-големия шампионат по кикбокс в България. Само преди дни момчетата с треньора се завърнаха от Шумен. В състезанието взеха 450 състезатели от 49 спортни клуба от цялата страна. При нас са Али Юзир и Радослав Колев. Добро утро! Добро утро. Добро утро. И първо поздравления, наистина страхотно се справите, следим вашите участия вече през годините доста често. Току-що говорихме за насилието в училище, агресията. Лично ти къде учиш? Ставал ли си свидетел на подобни прояви? Уча в професионална гимназия по електротехника. Сега не съм ставал свидетел на такива случаи. Вие сте тези силните момчета, които можете да се биете добре, справите се добре на ринга, но ако станете свидетел на подобна проява в училище, знаете ли как да реагирате, да се защитите или да предпазите своите съученици? Да, аз лично не бих се спречкал с никой. Не съм такъв човек. Имам къде да си изкарвам агресията. Тренирам се. Добре, благодаря ви много. След малко пак ще се върнем към вас. Треньора Галин Димов, добро утро. Добро утро на всички. Как мина състезанието, най-голямото за България? Какви бяха предизвикателствата пред вас? Значи това наистина беше най-голямото състезание на Българска конфедерация по кикбокс и муай тай за 2017 година. Наистина над 450 човека. На ринг играхме до 12 часа през нощта. Мога да ви кажа, че това беше най-силното състезание като конкуренция, защото в по-голяма част от категориите имаше по 10 и 12 човека, които се конкурираха именно за призовите места. Това са само част от момчетата. За другите също да ги споменем и с какво се върнаха. Разбира се, ние имаме освен двамата златни медалисти, имаме сребърен медал в лицето на Добромир Карастоянов. Имаме още 4 бронзови медала. Валя Иванова, Драгомир Драгнев, Яни Янчев и Кезим Караджов. Това са също наши състезатели. Те достигнаха до бронзовите медали. Както казах, наистина беше конкуренцията жестока. Изненади имаше ли? Или бяхте подготвени за това? Абсолютно подготвени бяхме за това състезание. Моите надежди бяха именно на ринг и това, което успяхме да постигнем, което искахме да го постигнахме в крайна сметка. Така е. Радослав Колев, да ни разкажеш ти за своята среща, срещу кого се изправи? Първа среща излязах също представител на Хара Стара Загора. Познаваме се с момчето, играли сме и преди. И двамата излязахме за победа, но го победих с 3-0 съдийски гласа. И Али Юзир, ти имаш и опити от предишните състезания в Стара Загора. Този път срещу кого се изправи? Как би мина този път? Срещу представителя на Самурай Бургас. Още първият раунд приключи. Втората среща играх с представителя на Скорпион. И третата пак срещу представителя на Скорпион. Кои според теб така могат да се доближат до вашето ниво? Няма се найде. Силна конкуренция? Да. Къде бяхте? На финала. Добре. Благодаря ви, още много успехи. Към Галин Димов отново, от тук нататък календара с какво продължава, тъй като вашите тренировки също продължават? Да, нашите тренировки продължават ежедневно. Следващото наше предизвикателство е град Нова Загора на 12 май. Предстои едно много силно състезание също в стил фул контакт и К1. Това е любимия стил на нашите състезатели. Надяваме се да покажем отново, че сме най-добрите, защото му е последната година при юношите старша възраст и се надявам той да влезе в националния отбор. Радослав също преминава вече в другата възраст в тази група. Надявам се тези момчета да ги видите вече и на европейския и на световния ринг. Ние също се надяваме. Те преминават към старшата възрастова група. Какво ще кажете за младите надежди? Има ли интерес от страна на по-малките? Започват ли да се обучават в клуба? Да, има наистина голям интерес. Прави впечатление, че доста така повече и сами деца идват и родители водят своите деца. Има интерес към бойните спортове. Наистина това е един начин те да изразходват тяхната излишна енергия и агресия. Ние ги обучаваме освен на бойни спортове, на дисциплина, на спорт, на култура и на доста други неща. Благодарим много и на вас, и на момчетата. Желаем ви успех!